На 8 ноември 1912 година миноносец Дръзки под командването на мичман първи ранг Георги Купов изважда от строя турския бронепалубен крайцер Хамидие, който заплашвал да разруши Варна и Бургас с артилерията си. Днес Дръзки вече е кораб музей. Пред него заместник командирът на военноморските сили, флотилен адмирал Георги Пенев, прие почетния караул. Първа победа, винаги първото е много значимо. За тези, които са участвали в нея, е самочувствие и причина да бъдат горди с факта, че са част от военноморските сили. А за техните следовници това означава задължението да пазят честта и името на българския флот. С падане на колене и минута мълчание присъстващите отдадоха почет на героите. Под звуците на представителния духов оркестър те поднесоха венци и цветя на кораба реликва и на паметника на капитан втори ранг Димитър Добрев, командвал отряда миноносци през 1912 година.